това съм тук, за да може да възпра, иначе няма кой да бъде. Така, разбирам че иска да ти свириш, но няма как. После, като остане време, ще дам възможност да повторим за Дачо Генов. Така, нека да изпълним за Цалапица само 3 минутки по часовник, защото наистина това е последното изключение и започваме към голямото даряване. Моля ви се да не ми се сърдите, защото наистина нямаме време. Нека да заповядат всички от Цалапица, за да изпълним желанието на младоженника и на всички от Цалапица. Така че държи много младоженника да изпълним тази поръчка на всички цалапицани. Алешка, готов ли си? Ръченица ли? На всички играещи, нека да се седнем по местата, за да може да започне големия дар. Така, нека никой не се сърди, тъй като разбрахте. Така, оркестъра. Общото искам да се намали чувствително, тъй като аз чувствам нещата, за да може да сме точни да заповядат, тъй като нямаме време. Така, бащата на младоженика и майката са вече пред младоженците. Развява един ланец от 20 грама, нека да е жив и здрав, и една веришка за ланец за ръката и един кордон за брата на своя син, майката и бащата. Така, да не губим време, за да го окръчим. Така, отваря една кутийка майката и какво има вътре, сега ще видим. 6 грама златни обици на снахата. Така, нека да е жива и здрава и да ни зарадва с едно мъжко. Така и парична сума 100 лева, български 100 и още 100 бащата 200. Така, младото семейство получават злато, пари, целувки и здраве от майката и от бащата. Бог да ги благославя и да имат това, което си пожелахме. Една голяма пара за Алешката и оркестъра. Заповядайте. Алешка, ти си. Красоти!
Благодарим за майката и бащата. Нека все така да даряват, да дават, да поддържат и да помагат на това хубаво семейство. Сега, нека другите родители, изчакай да минат и другите родители. Така, родителите на майката подаряват едно малко момиченце, облечене тя като така. Добре, подарявате хол гарнитура, комплект с масичка. Кога ще седнем да пием кафе? Утре да заповядаме, добре? Един хубав комплект за една стая подаряват на младоженците. Друго имате ли на сърце да видим? Така, ще ви направим кючек, ще ви направим желанието. Така, 100 лева парична сума, нека да сте живи и здрави, все така да дарявате на вашите деца. Какво ви е желанието? Дай кючек, Алиша. Рома. Малката сестра на булката отваря един плик, нека да видим. Добре, твоята сестра е в Кипър, но това ти е каква съпада. Племеничка. Така, малката племеничка на булката, един плик, вътре огромен ланец. 8 грамов ланец, браво, браво. Нека да си жива и здрава. Така, откъде ни изпратиха това чудо? Кипър! Кипърците, родителите на това малко дете. Ружа и Алим. Така, Алешка, набързо да изпълним желанието на Ружа и Алим. И тази малка, прекрасна девойка, облечена като булка, да играе с младоженците. Айде, цялото и бабата!
за играчите. Сега, представете се бързо, тъй като няма време. Бабата на булката подарява 6 грама гривна за булката и 50 лева парична сума. Така, дядо ела по-насам. Нека това семейство Бог да ги благослови и Господ да е с тях. Благодарим, бабо, за хубавите думи. Давай следващия. Вие сте? Дядото. Така, един хубав килим и един комплект спален. Браво, дядо, да си жив и здрав. И колко парички, дядо? Добре, да си жив и здрав. 10 на булката, 10 на младоженица, 10 на мен, 10 на Алеша. Браво, дядо! Да си жив и здрав. Така, следващи. Получава един подарък дядото и бабата от младоженците за спомен и една жилетка за бабата, дебела жилетка, тъй като идва есен. На есен трябва да се облечем малко по... Давайте, момчета! Вие сте братовчет. Така, братовчета, кажи си името. Иван. Така, Иван е 50 лева и малкото на Иван, това как се казва? Ангел подарява някакъв плик с тостер. Нека сте живи и здрави, да си правят тостери младоженците всяка сутрин. Така, вземате една снимка. Алюшка, няма да бързаш, тъй като даряващи са много. Ще направим един общ ключек за 2 минути и продължаваме. Така, вие ще играете ли? Или... Ай, давай, Алешка. 2 минути. Паунди желаем. Име. Така, следващия братовчет се казва Ангел. На булката братовчета подарява часовник, голям часовник, за да не закъснее младоженника за сватбите. Да го гледа по всяко време и да тръгне на сватбите. Това какво е? Спален комплект и парична сума от 50 лева. Нека сте живи и здрави с семейството. Следващи. Още двама искам и тогава ще изпълня желанието. Вие сте? Войчето на булката подарява столче за хранене. Това бебе трябва да има столче. Това бебе го очакваме и столчето е тук. Плюс 50 лева парична сума от Войчето и Лелята. Още един ми трябва. 3 към 1. 3 в 1. Аз обичам да пия 3 в 1. Така, давай, Люшка, желанието ви. Давай нещо. Бамбуча, можем ли? Давай. Бамбуча, диксо манги.
И така, благодарим за играчите. Вие сте Леля, нищо, име. Моца, така. Една Леля Моца пристигна, подарява на младоженците 50 лева и една секция. Браво, Лелю! Ти си златна, Леля! Нека си жива и здрава. За това искам имена, за да може да знаем кое е златно, кое е сребърно, кое е бронзова. Така, една снимка. Вие. Така, вие сте терикати, обаче аз съм по-голям терикат. Една минута. Алешка, засичаме една минута за това семейство. Може да е златно, но една минута. Добре.